Тази вечер продължаваме Евангелието на Матея, 19 глава, от 13 до 15 стих. Тогава доведоха при него дечица, за да възложи ръце на тях и да се помоли. А учениците ги смъмреха, но Исус рече: оставете дечицата и не ги възпирайте да дойдат при мене, защото на такива е небесното царство. И възложи ръце на тях и замина оттам. Както разбираме, Исус, след като започна своето земно служение, той непрекъснато беше придружаван от много хора, защото проповядваше така, както никой друг до този момент. В същото време проповядването му беше придружено със знамения и чудеса. И в това множество, което следваше Исус, имаше и много деца. Те са винаги там. Децата създават тая комфортност, шума, веселието, безгрижието. Обаче тук виждаме, че децата дигаха страшно много шум, и учениците ги смъмреха, защото те напираха да се докоснат до него. Може би подучени от родителите, непременно да се докоснат, защото виждаха, че когато някой се докосне до него, се случваха неща. Ставаха изцеления, ставаха освобождени от нечестни сили, ставаха спасени и какво ли не. Това ставаше пред очите на всички. И родителите, естествено, че биха искали децата им да се докоснат до Бога, до Исус. И много от децата успяваха. Обаче това предизвикваше смущение и тогава учениците смъмреха родителите. Обаче Исус им каза: не спирайте децата. Нека дойдат до мен. И той ги пригръщаше, молеше се, може би, на тях. Докосваха се до него и всеки получаваше онова, за което беше отишъл. Това, което е интересното, е, че Исус каза много важни думи тук. Оставете дечицата да дойдат, защото на такива е Божието царство. И ако ние, друг случай казва, ако не станете като децата, никак няма да влезете в Божието царство. Онова, което е характерно за детето, неговата искреност, неговата чистота, неговото незлобие. При тях няма лицемерие, при тях няма фалш, всичко се казва в прав текст, къде правилно, къде неправилно, къде е уместно, къде неуместно, но то се го кара както се знае. И ние знаем и казваме: бе, деца, в притчи, 22 глава, 6 стих се казва: защото виждате каква е отговорността на родителите за децата. Мили хора, както възпитате детето си, така ще върви в живота. Модела, първите модели на децата, това са самите родители. Сина гледа бащата, дъщерята гледа майката. И те искат да подражават, и първите модели са те, мама, тати. Така че няма нищо чудно и нищо странно, и това е семейството. И така, искайки, задаваме този въпрос, а може би и родителите ще го зададете този въпрос. От кога започва възпитанието на детето? От кой момент? На каква възраст? Как да го направим? Как да стане? Аз с няколко стиха, от няколко места ще се опитам да дам отговор на тези въпроси. Вижте първо от кога. Притча 22, 6 стих. Възпитавай детето отрано
в пътя, по който трябва да ходи и не ще се отклони от него, когато остарее. Възпитавай детето си от рано. Колко рано? Едни родители отишли при един мъдрец. Вие го знаете този пример, но уместно да го повторя. И попитали, от кога и на каква възраст всъщност да започне възпитанието на детето си. И той ги попитал, на каква възраст е сега детето ви? Ами на 3 месеца. Няма проблем. О, не, закъсняли сте. Детето е на 3 месеца и мъдреца им казва, че вече те са закъсняли, забавили се. Възпитанието на детето започва от първия ден. Може да ми се усмихнете и да ми кажете, гледай сега. Ама така, вижте на бебе. Как го преспивате? Един от съветите на родителите към младите семейства е, казваме така, внимавай да не свикнеш бебето си да го люляш и така да го преспиваш, защото свърши. Винаги така ще бъде. И тези родители, които си мислят, че това не е добър съвет, го правят. Почват да люлят и детето се заспива. Да, но утре, утре детето, ако не започнеш да го люляш, няма заспиване. Вижте как се изграждат навици. Още от рано. И то започва така да пищи, това е неговият начин да изрази и да ни говори. Вчера ме люля и заспах, днес искам пак. Само, че го прави с много високи обороти на плача. Вик. И родителя стои, пък вземи и почне да го бута. Възпитанието на детето започва още от раждането. Който го подцени това, всъщност подценява бъдещето на своето дете. От кога започва? Възпитавай детето си от рано. В пътя, който трябва да ходи. Посочете и ясно научете и намерете начини да обяснявате на децата си какво означава тясната пътека. Кой е тясната пътека? Как се ходи в тясната пътека? По един детски начин вие можете да го обясните. Ще се молите Бог да ви даде мъдрост, да ви даде знание и сила да издържите, да търпите, да бъдете постоянни и непрестанно да го правите и да не се отказвате. Тоест, възпитавай детето отрано в пътя, по който трябва да ходи. И ако ти го научиш още отрано да ходи в правия път, това ще бъде за цял живот. Това е убеждение, разбиране, което то ще следва и тогава, когато вече няма да може да му даваме съвети. В 1 Коринтини, 7 глава, 13 стих, казва така, защо трябва отрано да се започне? Жената, която има невярващ мъж и той е съгласен да живее с нея, нека не напуска мъжа си. Защото невярващия мъж се освещава чрез жената и невярващата жена се освещава чрез брата, своя мъж. Инак чадата ви щяха да бъдат нечисти, а сега са святи. Вижте, какво означава освещаване? Още от малки. Даже и преди това, молитвата на родителите за детето започва от зачатието, още докато е в утробата. Първо там да се изгради добре всичко, когато излезе да има едно нормално раждане. След това знание, мъдрост и сили и възможности, за да можете да отгледате по най-добрия за детето начин и да му предложите най-доброто, което може да му предложите. Според възможностите, затова казвам, да се молим и за възможности, защото не е без значение дали имаш тази вечер средства да сложиш една добра трапеза
или просто няма да имаш средства за трапеза. Така че децата ни ще бъдат святи, родителите, вярващите родители, когато те са такива, детето се освещава и вижте колко е, не е толкова сложно за разбиране. Детето наблюдава родителите си. Първо, те чуват, че те вярват в нещо, в някого. И той, и това име е Исус. Те чуват, че Исус много често се споменава, той не го вижда. И тогава пита, кой е той? И те започват да му обясняват. Въпроси, отговори. И вижте как още от малко то задава въпроси, родителите отговарят, подготвени за това. Трябва да го знаете. И така започва възпитанието, изграждането на убеждение и вяра в детето към Бога. И точно към името Исус. Колко е важно детето още от малко не само да чуе за Бога, но и да възлюби Бога. Това е чудесно. Така че, нека помним, децата са святи, когато родителите са вярващи хора. Всеки ден принасяме молитва за здравето му, за неговите способности, неговите възможности, за всичко, което и за неговото развитие в живота. Ние ходатайстваме за тях всеки ден. И това е, бих казал, и отговорност, да знае, че нашата молитва има своето място в живота на детето. И преди да се роди, и след като роди, след като се роди в неговото отглеждане. В притча 22, пак ще ви върна на същата притча, само че в 15 стих, се казва така, защото трябва да знаете, че макар че от малко ще започнем да го възпитаваме, винаги ще идват моменти, когато то ще излезе от контрол, ще излиза от релси, дали с думи, дали с действия, то живее в една враждебна за вярата среда и в тази среда става въпрос за света. Ще ходи на училище, ще ходи махалата приятелите, ще си хвани приятели в училище, няма да бъде като самотно дете, което спуснато в един остров, то ще живее сред деца, които ще и то ще иска да сподели тяхните емоции, тяхното преживяване, да вкуси, да опита всичко това, което те правят. И искаме, не искаме, това ще се случва. И трябва да знаем как те могат да бъдат опазени. И казва така, то често ще греши. Характерно е, нормално е децата да грешат, защото все още не са усвоили истините. Макар, че ние им ги говорим, но тяхният ум не е като наше. И казва в 15 стих, безумието е вързано, тук е писано вплетено някои от преводите, някъде е писано сърцето, безумието е вързано в сърцето на детето, но тоягата на наказанието ще го избие от него. А сега де. Срещам родители, които ми казват, не. Никога няма да вдигна ръка или нещо да посегна върху моето дете. Това е. Обаче, вижте, тук го пише. И това е съвет. Как може безумието в детето, грешките му, как може да се спрат? Сега, тук искам да уточня, за да бъде ясен. Родителите много често възпитават децата си по настроение. Когато детето сбърка, ако той е в настроение, има така весело, всичко е наред, карай се, на въпрос ще го правим. И просто минава грешката му и така. Той просто не обръща внимание. И детето, оха,
То готово веднага втори път да го повтори, защото първият път мина много леко и то си мисли, че все така ще мине. Ето вижте как ние можем да помогнем безумието да се развие дори. Но трябва да знае. Детето трябва да знае, че има правила, че има ред, има дисциплина. И тези правила, този ред, тази дисциплина, родителя, независимо в какво ти е настроението, когато детето се греши, ти ще приложиш наказание, ама не защото си избухнал, не защото чашата е приляла и тогава го напердашваш за всичките 101 пъти, които нищо не си му правил. Не. А наказанието е, за да може да се изгони безумието, т.е. детето да се обясни грешката му, да разбере, че когато се греши, има лоши последствия и когато е покорно и послушно и върши правилните неща, има добра жертва, добри неща в живота му ще се случват и детето така да се изгражда с това разбиране, с тези убеждения. И тогава идва наказанието, стояшката, спръчката. Сега, по меките части ли, не знам, всеки родител избира своя начин, но добре е така да го правите, че да не го повредите, нали така? Не да почнете да го удрате и да го нараните нещо, така че да го усъкатите детето или нещо друго. Нека има болка в пръчката, но тя да бъде неповредима самото дете, да не го поврежда. Така че има грешки, но има и наказание. Наказанието трябва да бъде допустимо. Не по време на когато ти на тебе настроението, когато нещо не е наред и представете си, нещо ни върви в работата, в бизнеса, в семейството, взаимоотношенията, скарал с съпругата. И детето, добре дошло от среща, изкарваш го на него. Дори и нищо не ти е казало, погледнало те така, усмихнало се, ти си помислил нещо друго и почва наказание. Никога по този начин. Не е добро за детето. Така че безумието е вплетено в сърцето на детето, но тоягата на наказанието ще го избие от него. В Притчи 19 глава, 18 стих пък ни казва до кога, колко пъти, примерно, трябва да накажеш детето. Някои казват еднъж, два стига. Не, вижте как е записано тук, 19 глава притча 18 стих. Наказвай сина си, докато има надежда. Това означава, няма значение колко пъти. Докато детето ти позволява и твоята дума тежи като авторитет над него, давай, съветвай, ако трябва и с пръчка малко да се посъветва, но не закоравявай сърцето си да го оставиш да загине, т.е. да се предадеш. На първия, втория, третия път и казваш, дигам ръка, не мога повече се оправя с него. И тогава мъжете казват на жените, оправи се ти с него. Аз не съм го казал на моята съпруга, обаче съм слушал такива свидетелства и такива случаи съм виждал, когато мъжа му идва до тук и вместо да го напердаш и го предава в ръцете на майка му, оправя се и казва, повече с него не искам се занимавам. Обаче не е така. Вижте как е. Наказвай сина си, докато има надежда, докато може да се промени нещо в него. И не закоравявай сърцето си, да го оставиш да загине. Знайки за неговата слабост, опитваш еднъж дваш и понеже това изисква от тебе време, усилия, а пък ти вечно си уморен, вечно нещо, примерно чакате приятелите да гледате мача или пък да играете нещо, някаква игра или нещо друго, или някакво гости и сега точно детето в този момент, те пък точно тогава се сещат да направят някаква виля и всичко излиза извън контрол. Но не закоравявай сърцето си да го оставиш да загине. Не се предавай,
докато има възможност, докато думата ти тежи, докато детето е по твоя власт, не се отказвай да му помогнеш. Разбирате ли? Възпитанието е да помогнете, да научите детето, а не да го направите, как да кажа, като робот. Направи това, да. Направи онова, да. Иди там, да. Иди еди къде си, да. Дай това, да. Не, не. Това е робот. Детето е мислещо творение, така както сме и ние. И ние трябва да го научим да мисли, да разсъждава и да как да кажа, то само да разбира и да преценя за постъпките си. И да знае, че когато постъпи неправилно, говори неправилни неща, извършва неправилни действия, че пръчката няма да му се размине. Примерно казвам пръчката, може да бъде и говоренето. Защото понякога говоренето боли повече, отколкото пръчката. Също има такива случаи, когато детето вика, по-добре ме наби, отколкото се да ми се караш. Притчи 19:18 казва, наказвай сина си, докато има надежда, и не закоравявай сърцето си, да го оставиш да загине. Разбирате ли, предадете ли се, все едно предавате детето си на смърт. Защото ако родителя не поведе истинска битка и война срещу слабостта или нещо, което пречи на детето, за да му помогне, няма кой друг. И това сме ние родителите. Най-близките хора на децата сме ние. Родителите. При кого ще отиде? И кои са тези, които когато видят детето, че падне, кой първи ще фръкне да отиде да му помогне? Родителите, майка, татко, които са най-близко до него, веднага ще скочат да помогнат на детето си. В 1 Петрово 1:23 се казва, и тъй, като се възродихте не от тленно семе, а от нетленно, чрез Божието Слово, което живее и трае до века, защото всяка твар е като трева и всичката и слава като цвят от трева. Тревата изсъхва, цветът и окапва, но Словото Божие трае до века и това е Словото, което ви е благовестено. Тъй като се възродихте не от тленно семе, от нетленно, чрез Божието Слово, което живее и трае до века. Чул си Божието Слово. Повярвахме го. Покаяхме се от греховете и се новородихме. Станахме Божии деца, синове и дъщери на Бог. Имената ни се записаха в книгата на живота. Обаче, този новороден човек, тук е място да кажа и за съблазънта. Внимавайте, това новородено дете, то ще наблюдава нас. Какъв модел и какъв пример? Как ще го моделираме? Дали ние ще му служим за съблазън, а то е дете? Сега, много често, не знам как става това нещо, ама той е белег на нещо и ще ви го кажа. Стари вярващи се съблазняват в новите, ново повярва. Не е нормално това. Ново повярвали е бебе, дете. Ако видите едно дете там, 2 или 3 години, че играе там в гелчето, това е нормално. Прави си корабчета, там с книжки, или пърля камъчета, да види колко пръска и къде ще отиде, или нещо от този род, игра. За него всичко е игра, живота е игра на детето. Така възприема света и ние трябва така да му го предадем, докато порасне и започне да разбира нещата и да ги отделя. Доброто от злото. И това дете се ражда чрез Божието Слово.
И то започва да наблюдава вярващите, старите вярващи. Някога ще му хареса това, което те му казват, и той ще го направи бързо, промяната. Но някога няма да му хареса, особено когато става въпрос за любими на него неща, които той трябва да ги остави, а пък и има крайности в самите вярващи. Това ни трябва да правиш, ова ни трябва да правиш, това трябва да пазиш, ова ни трябва да пазиш. И изведнъж го искаме всичко това от детето да го възприеме, ей така, от раз. Не става така. И детето ще води тази битка. Растежа на едно дете, най-доброто е да си остава Божието слово. Така че, нека внимаваме старите вярващи. Ако стар вярващ се съблазнява в нова душа, знаете ли какво означава това? Ми той сами не е пораснал още. Все още не си изживял този човек, тая душа не си изживяла в детската възраст. Кога ще пораснем? Кога ще започнем да виждаме вярващите и да можем да ги да знаем как да бъдем най-полезни на тях, след като ние сме дълги години вече, имаме опит. Как така ще се съблазним ние в една нова душа? Ма той ходил така, той правил онова, така ще прави, докато Словото стигне до него, ще мине година, може да минат две, може да минат и три. Добре е това да ни продължава цял живот, нали? И цял живот той да се води ново повярно. Тогава има проблем пак. Тоест, има някои, които искат винаги да бъдат деца, ама не става. Ти си растеш, искаш, не искаш, природата в тебе се проявява, ти растеш, годините се трупат, идват 16 години, 18, искат паспорт. Трябва да си изкараш паспорт и вече си пълнолетен, не си дете. А пък и ние, наблюдавайки малките, виждаме, те винаги искат да бъдат бързо да станат големи. Така че никой не иска да остане дете, но харесва ни този момент в детския живот, безгрижността, липса на отговорност, други носят отговорност за него, други носят криша за него. И той е дете. Той е дете и живей, весели се и се радвай. Новороден, тъй като се възродихте не от тленно семя, от нетленно, чрез Божието Слово, което живее и трае до века. Няма как. Истинското новораждане чрез Божието Слово и растежа идва чрез Божието Слово. Хранете се. Тоест, нека да го задам този въпрос. Какво е вече за тебе Божието Слово? Можете ли да кажете, Божието Слово е моят ежедневен духовен хляб? Няма как днес ти да ни отвориш тази книга и да прочетеш нещо. И добре е, примерно като седнете да обядвате, имате ли някаква мярка? Или просто си казвате, гледате, отивате в урната, харесва ви един хляб и казвате, той хляб, си го взимам и се мъчите да го издете на обяд и стоите на трапезата, докато го издете. Ами не става, той е повече от твоята мярка. Може би филийка, две, нека да бъде твоята мярка. Айде, нека са три. И тази мярка е твоята ежедневна храна. Каква мярка имаш ти, определена, за храненето ти с Божието Слово? Вижте какъв въпрос ви задам. Имате ли мярка, която сте определили? Аз имам такава мярка. Аз не знае поне колко глави от Божието Слово трябва да прочета. Няма значение колко е часа, колко съм уморен, колко ми се спи, колко. Примерно, 10 глави днес аз трябва да минат през мен. Плюс което ще разсъждавам, ще се моля, ще се подготвям и така нататък. Ама някой път главите са много дълги. И аз винаги, когато започвам, най-напред
ги приброявам да видя от примерно от първо до десета колко листа са. За да видя какво време ще ми отиде. Поне един час отива, така внимателно отчетени, един час отива в разглеждането на тези 10 глави. Това е четене. Аз не говоря за молитва. Един час отива там. И това да го правиш всеки ден. Някога има по-мънички и за половин час става. Особено посланията, като отидете, там са главите по-малки. Пак са 10, но по-малко е обема и по-бързо приключват. Но това не означава, че е по-малоценно. То също е много важно. И затова казва тук в 1 Петро, 2 глава, ще прочета от първия стих до третия. И тъй като отхвърлите всяка злоба, всяка лукащина, лицемерие, завист, всяко дубване, пожелавайте като новородени младенци чистото духовно мляко, за да порастете чрез него към спасение, ако сте опитали, че Господ е благ. Тоест, всеки ден казваме да се храним с Божието Слово. Най-напред като мляко. Лека храна. Обаче, забелязвате ли, че за да може да поемете тази храна, има нещо, което трябва да отхвърли. За да каже Словото, Петър, значи тези, които са новородени, те са във възможност да го направят това. Като отхвърлите всяка злоба, как може новороден човек и омраза да имаш злоба? Второ, всяка лукавщина и лицемерие, как може новороден човек да слага маски и да лицемерства? В семейството, на работата, приятелите, комшиите, навсякъде. Вижте, това са неща, които аз трябва да отхвърля. Не да се молите, Боже, махни ги тия работа. Не, чуйте. И като отхвърлите всяка злоба, всяка лукавщина, лицемерие, завист. Ех сега той, вчера повярва, виж го къде ли ти. Аз от кога съм мъча да го направя това, да го постигна това, да го разбира това, пък виж го той. Завист. Защо той така успява, пък при мен не? Защо Бог така чува неговите молитви, пък моите не? Защо има той такива неща, пък аз нямам? Завист. Всяко отдумване. Всяко отдумване. Спрете това. Тази практика трябва да, тези неща трябва да ги отхвърлим. Това не са неща, за които ние да се молим Бог да ни освободи. Това са неща, които аз и ти трябва да отхвърлим, ако сме новородени. Иска битка. Иска воюване. Защото има изработени, изградени навици в нас от годините да ги правим, да ги вършим тези неща. И сега изведнъж винаги навика понякога съвсем механично дори се упражнява, трябва да го спрем. Защото не е добро. Завист, всяко дуване и пожелавайте. Вижте тогава. Тогава има отворено място, има подредено чисто място в сърцето, за да можеш да пожелаеш духовното мляко, което има къде да бъде съхранено и има къде да влезе и да работи вътре в мен. Като новородени младенци, чистото духовно мляко, за да пораснете чрез него към спасение, ако сте опитали, че Господ е благ. Да порастете към спасение. Значи, когато говорим за новорождение, кръщение в Святия Дух, трябва да кажем, че това ни приключва търсенето ни за спасение. Битката за нашето спасение, да се намерим във вечността, ще продължи през целият ни живот, докато преминем оттатък. А всички онези неща,
знанието върху Божието Слово, служението, което можете да имате, те ще ви помагат. Защото, примерно, младите излезахте и хвалихте Бога. Ако вие го правите от сърце, през вас минава Божия Дух. Има помазание. Това помазание, дори вие може да не го виждате, дори може да не го усещате. Вие може да усещате удоволствието от това, че хвалите Бога, но всъщност то през това ще мине и помазанието на Святия Дух, който ще докосва сърцата на тези, които са тука. Защото се издига и се прославя името Исус. Вършайки това, Божия Дух минава през вас. И вие, когато минава, Той ви изгражда. Той ми изгражда. Ето вижте сега. Аз проповядвам върху един определен стих. Два стиха са, нали? Матея 19 глава, 13, 15. Три стиха. Върху три стиха аз се подготвям върху тях. Колко време отделих? Ама знаете ли, че всъщност аз подготвяйки се, това слово минава първо през мен. Нали казваме, че Божието слово има Дух Божий? Ама аз го вярвам това. И когато работя върху словото, аз знам какво минава през мен. И аз го очаквам и се радвам. И затова ви казвам, че примерно, когато трябва да излеза да проповядвам, аз не оставам последния момент, последния час. Е тук да кажем 5 часа, викам, ей, моята съпруга, тая вечер имам служба, 5 часа и чакай да се подготвя да видя какво ще говори. И да погледна, да, тук три стиха, ще кажа нещо. Какво духът ми каже? Разбирате ли как можем да искаме да се измъкнем от нашето, значи леност, немърливост, мързел и тем подобни? Не, не. Иска се сериозна работа. Но в тази сериозна работа най-печеливши съм аз. Защото това минава през мен. И то не еднъж, не едваш. Аз се моля да кажем вчера, съм се молил върху това, първо да имам някаква насока, да видя плана, върху какво точно ще говоря. И вече започвам да разсъждавам. Лягам се вечерта, аз разсъждавам върху това. Събуждам се сутринта и пак разсъждавам върху Словото. И то непрекъснато тече. То непрекъснато минава през мен. Как няма аз да съм печеливше? И Божия Дух минава. И Той запалва първо мен. А след това, разбира се, и тези, които вярват в Него и го приемат за своя истина. Така че, в този стих, извинявам се, Първо Петрово 1.23 и сега от Първо Петрово втората глава, това е от първи до третия стих, който ви прочетох за растежа. Паче за да завърша, искам да ви прочета нещо от Лука първата глава. Лука 17 глава от 1 до 3 стих, с което ще завърша. Не е възможно, и рече на учениците си, не е възможно да ни дойдат съблазните, но горко на онзи, чрез когото идват. По-добре би било за него да се окачи един голям воденичен камък на врата му и да бъде хвърлен в морето, а не да съблазни един от тия малките. Внимавайте за себе си.
Тук е този момент, където казахме. Начинът, нашето новораждане става чрез Божието Слово и чрез Него ние ще растем в спасение. А в същото време, растейки в спасението, трябва да внимаваме самите ние, когато се учим, да внимаваме какво говорим, какво вършим, какво излъчваме ние. Можете ли да кажете днес, когато разговаряте с някого, когато има да извършвате нещо, че вие се стремите да внимавате, да не съблазните брата или сестрата в нещо? В думи, в говорени, в действия или каквото и да е, по някакъв начин да не служите за съблазън. Правите ли го това? Стремим ли се да го правим това? Вижте колко са важни тези истини за всеки един от нас. Така че завършвам с тези думи. Внимавайте. От една страна казахме, че новороденото ще гледа старите вярващи. И добре е ние да не излъчваме съблазън. Но тук вече самия новороден човек, самия спасен човек, стигнал и до кръщението на Святия Дух, той самият след това трябва да се стреми да не служи за съблазън. Защото да, в началото, когато човек се новоражда, той гледа на всички и ще види и съблазънта. Няма начин, не може да я избегне. Тогава я коментираме, отдумваме, осъждаме и тем подобни. По-добре е да спрем. Опитвайте се, особено по-старите вярващи, когато говорим на по-младите, и те видят някаква съблазън. Не, че те така да го минат метър, обаче, но дайте някакъв пример на този човек. Хайде сега да се помолим. Ти си видял това, ти си чул това. Хайде сега да се помолим за този човек. Бог да му помогне да осъзнае слабостта, да изповяда слабостта и да се спаси, защото ако той продължи в тая слабост, той може да погине. Новият човек, каква ще бъде реакцията му? Той ще бъде впечатлен. Това означава, че той ще разсъждава и ще каже, значи ако аз падна и мой брат види моята грешка, той ще направи това. Ами и аз ще го правя. И когато види, че брат ти падне, когато види, че се грешава, продължава словото и казва, иди покажи вината между тебе и него самичък. Ако те послуша, брат се спечелил си го. Ако не те послуша, иди повикай двама или трима. И пак, ако не ви послуша и те двама или трима, тогава кажете на цялата църква. Тоест на вярващите. Не, като каза на църквата, има изпредвид повярвалите хора. Не новите хора, защото ние ще ги убием така. От една страна, ние трябва да се стремим да не служим за съблазън на новите, които сега са новородени, които сега потеглят, но и те трябва да знаят. Новите хора, които са новородени и кръстени в Святия Дух, че те самите вече трябва да се стремят и от тях да не се излъчва съблазн. Защото от опит ние знаем какво значи да бъдеш съблазнен, да бъдеш изкушен. Аз съм ви казал такъв пример. Когато един човек е алкохолик, това в Бургас, действителен случай, повярва един брат, който е бил алкохолик. Спира да пие и потегля, започва да ходи в църквата. Обаче един ден, минавайки по главната улица, минава през ресторанта и вижда пастира, седнал на една маса, поръчал си някакво ястие и вино. Явно ястието върви с вино. Сега пастър имал свободата да изпие една чаша вино. Но този човек е алкохолик. И той си казал, а що мой пастър пие вино, значи и аз мога. Само че пастъра може с една чаша. Ама този човек с една не може. Вижте ли къде е проблем?
Той като седне, докато има нещо в джобовите, докато ни свърши, той не става. Докато ни изпие всичко, той не се прибира. И този човек се връща отново, започва да пие и спира да ходи на църква. Направило впечатление на пастора, че този човек доста време го няма. И един ден отишъл. Не знам сега до тях ли отишъл, дали са се срещнали случайно, му казал, какво става, къде се изгуби. И тогава той му казал, ти си виновен. А, как аз съм виновен? Да. Ми да. Един ден аз те видях, еди къде си, как ти пиеше в този и този ресторант на обяд, пиеше вино, щом ти можеш, значи и аз мога. И тогава пастора разбрал грешката си. Аз мога да имам свобода да пия чаша вино, чаша ръки или нещо друго. Но тази свобода ни трябва да е демонстративна. Да седна да му видите там отсреща заведението, една каничка вино с моята съпруга, с някакво вкусно ястие или с моят брат, се веселим. Какво ще си кажете? Щом пастера може, значи и аз мога. Пък ще дойдете и ще искате на нашата маса да седнете, пък и вие си поръчате кана вино, и аз ще се чудя как да ви обяснявам. Съблазън. Вижте колко е опасно и отговорно. Не само, не е добре да се съблазняваме. Пак ще повторя и завършвам. Старите вярващи, обръщайте внимание, наблюдавайте новите хора и гледайте. Думи и делата ни послужите за съблазън, защото убивате този човек. Ново повярвалите, които сте повярвали, ново повярвали, ще рече, половин година получили сте новорождение, кръщение в Святия Дух тези близки дни. Внимавайте след това вие да не слушате за съблазън. Онова, което знаете, че е грях, спрете го. И имате сила да го спрете, ако вие сте и кръстени в Святия Дух. Ако е слабост, слабостта е друго нещо. Там ще водите битка. Слабостта е да обявиш война до победа. Това означава, че в тази война може да загубиш една битка, две битки, ма не войната. Войната, ти си определен за победител, но трябва да я водиш тази битка. Нищо, че можеш да паднеш един път, два пъти, но продължаваш, ставаш и казваш, не, аз няма да се откажа, докато не стигна до победа. И това ще се случи. Когато Бог види нашата решимост и че дава ми всичкото си знание, мъдрост и сила, за да в битката срещу слабостта, тогава се намесва и Той. А не просто да кажеш, Господи, имам една слабост, няма нужда аз да правя усилия, ти си ми достатъчен, хайде. И чакаш Бог да те освободи и няма и няма. Защото първо, аз съм този, който трябва да вложа цялото сърце, цялата душа, всичката сила в съпротивата ми против греха. И когато тази битка срещу слабостта, виждам, че аз не мога, се ражда вика, помогни ми. И то истински от сърце. А пък ти правиш съпричастен и тези, които са с тебе, твоите приятели. Така както при нас, когато повярвах, моите приятели, вярващи, братите и сестрите, които бяха, те знаеха моята слабост, знаеха, че водя битка и благодаря на Бога за тях, че никога не ме осъдиха, а воюваха с мен, защото някои от тях също са минали част от моя път и знаеха какво означава това и воюваха заедно с мен. И победата дойде. Слава Богу! Аз пак ще ви кажа, вижте, пушил съм от 5-6 годишна възраст. Цигари съм започнал да пушам. Най-ранният епизод от живота си го помня с цигари. На 22 години, 72 година, 23 съм бил, когато
на 1 юли аз получих всъщност точно така, на 1 юли 72 година Бог ми помогна и цигарите изчезнаха. От този момент, 1 юли 72 година, аз повече не можех да стоя в присъствие на пушача, защото Бог ми помогна, не можех сам. Година и половина правих опити, какво ли ни правих? Купя една кутия цигари, изпуша една, две, три наведнъж, отвратът ми се, скъсвам ги, но той е до час, до два, до три. И пак после, като някой хиена търся къде да купи, къде да намеря цигара, за да запали отново страстта да бъде задоволена. На 1 юли 72 година събуждам се сутринта. Страхотно отвращение, само при мисълта за цигар. А аз се събуждах с жажда да запаля. Преди да закуся, аз първо ще изпуша една или две цигари и тогава ще седна да закуся. Макар че това беше много лошо на гладен стомах, но това е пушач. Но слава Богу, след това освобождение, 1 юли 72 година, смятайте колко години вече аз съм свободен. И не мога да стоя присъствие на пушача и днес. Не ми става приятно, не ми става добре. Това е Бог. Това е моят Бог. Е, направи сега, ако твой Бог е моя, моят Бог е твой Бог, ми дай му възможност да го направи същото и с тебе. Но вижте, зато ви го казвам това многократно, за да разберете, че има битка, има твой и моя час. Когато усетите слабост, няма да седни, да хнече и да мънкти, няма нужда от това. Просто започвате здрава работа върху Словото, Словото се скъсвах да го чета. Точно тогава, може би, съм прочел най-бързо за моят период. Не мога да спомня вече колко за 10 или за колко беше. Съм прочел един път Библията, после в месеца най-малко един път я прочитах. И така с години, с години, с години. И аз му благодаря, че от него наистина в това слово има Дух Божий, което може да променя. И след моето освобождение никой повече не ме видя да пуша, защото не съм пушал. Слава Бог! Дано и твоята слабост, която имаш, не я къткайте и не я криете, и понеже ако умеете да я криете, да си мислите, че нищо лошо няма. Не! Имате ли слабост? Това може да бъде твой Бог, твоят идол. Почвай битка до победа. И ще я имаш тази победа. Ако сам не можеш, сподели с твои близки около тебе, вярващи хора, които могат да ти помогнат. Ако трябва после и можеш да разшириш кръга, можеш да споделите и с мен. Мога да ви помогна със съвет, с молитва, с каквото иде. Но не се предавайте. Дяволът да не властва в живота ни, че слабостите, които сме придобили преди да приемем Христос. Тези слабости трябва да си отидат. Но ще има битка. И така завършвам. По-добре би било за него да се окачи един голям воденичен камък и да се хвърли в морето, а не да съблазни един от тия мои най-малки. Виждате ли? Малките, това са ново повярвалите. След нас винаги ще има по-малки, винаги ще има ръждаемост. Ние сме минали, получили сме новорождение, получили сме кръщение, започваме битка с нашите слабости. Но съблазън от нас публично не. Сега, аз мога да ви помогна още нещо да кажа. Примерно тези, които пушат. Защото знам, че има такива примери. След като повярвах и вече потеглих, никой повече не ме видя публично. Аз продължавах да пуша година и половина след това. 70-та повярвах, до 72-та, смятайте до 1 юли. Точно година и половина. Даже и 7-8 месеца. Аз продължавах да пуша. Но никой не ме видя повече на публично място.
да излезе от църквата и да запаля цигара, както съм виждал някой. Не. Ще отида някъде, когато си тръгвам, дали в къща, като си отида, ще запаля, или пък някъде в тиха уличка, или вече е късно вечерта, но публично, пред хора, вярващи никога, не си позволих да запаля. Това е, че миришех на цигари. То нямаше как, дрехите ми, просто пушач няма как да не мирише дрехите му поне на цигари, ако не той. Само да влезеш в една кръчма, да си купиш цигарите вечерта, докато излезеш вътре е димилник и докато излезеш, ти вече се мирисал на цигари. Това е за тази вечер. Това е Евангелието на Матея, 19 глава, от 23 до 25. Така ли беше? Да, от 13 до 15 стих. Това е за децата. Значи тук не става въпрос само за физически малки деца. Ние говорим за духовни деца. Тази посока ви ги казах. Когато говорим за деца, на едно новородено дете, един човек, който сега получава новорождение и кръщение в Святия Дух, той е духовно бебе. Не очаквайте от него той да бъде учител. Той е още бебе, има нужда от подкрепа, има нужда от модели, които той да наблюдава и да подражава. Но нека бъдат тези модели самите и ние да бъдем добри модели за подражаване. Сега, някой казва, че словото пише проклет, който гледа на човек. Няма такъв стих. Има проклет, който уповава на човек. Това е друго. А напротив, Павел каза, гледайте на нас и подражавайте на нас, защото ние гледаме и подражаваме на Христа. Значи гледането е друго. Ние трябва да бъдем модел, едно открито, как да кажем, открито общество, което не е затворено и никой не знае какво живеем, какво вярваме, как се обхождаме и така нататък. Не, нашия живот е открит. Семейството, на работата, всички знаят, че сме християни и те наблюдават нашата обхода. Там, където живеете, комшиите знаят, че сте християни, знаят, че сме християни и те наблюдават нашата обхода. Как ще разберете това? Примерно, когато знаете, че си християни, като дойде рождество, абе, поне един човек ще дойде при теб и ще пита, бе, какво е това? Вие как го празнуват? Като нас ли? И тогава ти веднага запитваш, какво, кои сте вие? Ти знаеш ли ние как го празнуваме? И обясняваш. Днеска ми питаха някой, какво е това за възкресение? Какво проповядваш? Бях там в един офис. И веднага използвах случай, започнах да свидетелствам и за рождество, и за възкресение, и за други неща, покрай нейния въпрос. И така вика, заинтригувал се, вика, непременно ще гледам да дойде на църква. Викам, слава Богу, заповядай. Но забележете, трябва да можем да казваме на хората и да бъдем добри модели. Амин, приключвам. Нека да се изправим да завършим с молитва. Велики Боже, благодарим Ти за тази вечер. Благодарим Ти, че ни насочваш към Твоето Слово. Да, Ти искаш не само ние да си избираме добри модели, за да ги следваме, но и самите ние да станем такива, в които когато хората ни наблюдават, да виждат Теб и да следват чрез нас Теб. Благославям църквата да бъде духовна, здрава, изградена, израснала, която не служи за съблазън, не излъчва съблазън, а излъчва, приема от Те благословение, излъчва благословение, както за домовите, за комшиите, за градът ни, за родината ни. И тогава наистина, Боже, оправдаваме това име, че ние сме църква, светлина на света, не само на себе си, но на всички. Амин! Бъдете благословени и имайте една добра вечер.